Александър Тунчев, заповядайте за въпрос. Тунчев, какво бихте казал? Спечелихте една точка или с оглед на това, което играхте особено през първото време, загубихте още две? За мен лично загубихме две точки. С оглед на ситуацията и на играта, която показахме, аз мисля, че Лудогорец не загуби две точки. Тунчев, против Лудогорец остава без победа, въпреки че по наше мнение на журналистите играете добър футбол и нещо все малко невелико, са всъщност какво ви липсва? Липсва ми отбелязването на гол. Истина, последния, може би, пас и завършващия така последно време ни обягва и някъде и късмета не е с нас и в мача с Ботевратци имахме някакви ситуации, които не успяхме да отбележим днес. Отбелязахме два гола, мисля, че имахме още вредоната, които можеше да отбележим, но не успяхме. Господин Тунчев, смятате ли, че този мач може да е повратна точка за Локомотив, тъй като си настана хубав мач с доста положение, приятен за неутралния зрител? Надявам се, че така наистина е станал интересен мач за хората и се надявам и вярвам, че така ще ни повлияе положително на нашия отбор, защото агресията, която показахме през второто време, точно тази агресия ни липсваше в последните няколко мача и така може би на това се дължи и представянето. Смятате ли, че играчите усещат тежестта на липсата на победата, защото все пак шампионата навлезе в сериозна фаза? И това нещо е нормално, колкото и да не личи, примерно със сигурност има някакво напрежение от това, че не успяваме да победим, но аз мисля, че ние имаме един много добър колектив, имаме един наистина машкари, ако мога така се израза и вярвам, че през следващия матч ще успеем да победим. Чувствате ли подкрепата на футболиста, защото то се видя и на матча, че така бяхте отправени до стената и два пъти изоставахте с резултати на някакси? Поне отвън се усеща, че тези футболисти играят и за тръгнат. Сигурност, ако има нещо, ние си разговаряме с тях, аз съм казал на тях, ако има нещо и не е както трябва, аз съм първи човек, който ще се стръгне, защото наистина искам Локомотив да не бъде на тази позиция, която в момента то не заслужава да е тук, така че мисля, че в момента ние сме едно цяло. Христо Кишовски постави отново цел, като заяви, че Локомотив отново ще сред първите, отново ще играят работа. Това идва ли като допълнителна тежест с оглед на това, как се развива до тук играта на Локомотив? Нашия президент е показал през годините, че той винаги има цел. Дори когато някои хора така не вярваха и му се присмиваха. Така че да, на мен ми е поставил точно тази цел и вярваме, че успеем да изпълним. Господин Кошарски, освен целите, показвали, че има голяма лоялност на своите треньори. Усеща ли тази подкрепа, когато липсват резултатите до някъде? Вие като треньор трябва да имате тази подкрепа, за да можете да спазете и спокойствието на отбора? Наистина е така. И пред вашите колеги отвън казах, че наистина нашия президент е един от малко такива президенти, които стои до последно за треньора и не след една, две или три издънки, пълни треньор. Подкрепата от негова страна е наистина много голяма за мен и смисъл това ми дава голямо спокойствие. Днес спорихте, така да го кажем, бяхте съперници с Станимир Стоилов, за мен най-успелия български треньор в момент с най-големи постижения. Какво беше усещането да се съревновавате с толкова? Усещането е приятно. Истина, че е един от нашите най-добри треньори, постигнал доста и в България, и навън, така че винаги може да се научи нещо от него. И като допълнение към въпроса на Стефан Стоянов, промените ли вие за себе си нагласите за този матч, когато разбрахте, че вече не е допълнен треньор на Станимир Стоилов? Определено. Знаехме по какъв начин ще изглеждат Левски, ще бъдат доста агресивни, ще бъдат доста дисциплинирани, така че променихме доста неща. Това ли беше причината да започнете с един нападател, нещо, което сте правили и в европейските мачове? Да, наистина това беше. Георги Минчев имаше проблеми през седмицата и също така това повлия да започнем по този начин. Благодаря.